КЦВ приключиха с разборите, бойния вик е даден. Остава да видим какво ще покажат на терена. Съм сигурен, че те с така големия си опит в такива финали са на 100% готови за поредния шанс към купа. Двукратен шампион в Шампионска лига на България подред. Традиционната снимка за КЦМ, такава ще има естествено и за съперника им. Не знам дали сега или след края на матча. Мисля, че ще чуем и химните на двете държави, както и този на Европейската федерация по мини-футбол. Те се строиха за официалната част от откриването на тази среща. КЦМ груп 2000 срещу Съборния храм България срещу Черна гора. Ето и официалната хореография. Специална заря, подготвена за финалната среща от побоя. Сигурно с усещането да си тук, независимо дали си част от финалистите или просто наблюдаваше прекрасно. Уникална атмосфера. Футбола е една масова игра, която продължава да носи невероятни емоции. Аплодисменти и за двата финалиста. И химните на двете държави. Започваме с този на гостите. Химна на България. Това, ако не те надъха, няма какво друго. Чуха химните си и двете държави. 21.
Всичко е готово за старта на тази среща. Още веднъж ще ви прочета отборите и всеки футболист в тях за последен път на този турнир. За отбора на Съборно храма с 12 номер вратаря Дарко Бръкович, с трети Неманя Люмович, с седми капитана Вук Орландич, с четвърти Йован Попович, с 11 номер Боян Голубович, с 10 номер Милош Миличкович, с 5 номер Неделко Влахович, с 8 Никола Радойчич, с 14 Марко Миличкович, с 9 номер Миодрак Кукуляц. Докато за отбора на КЦМ с 77 номер Неделко Тръмбурджиев, с първи Станимир Иванов, вратар на състава, 93 номер Мирослав Кайряков, 23 Александър Стойчев, с 30 номер Димитър Джунджуров, с 19 Шабан Османов, с 17 Асен Павлов, с 37 номер Милен Манчев, с 16 Пейо Батинов, с 15 Виделен Сердарски, с 6 номер Никола Праматаров, с 7 Веселин Филипов, с 2 героя от полуфиналите Димитър Байрев, с 9 номер Румен Генев, с 99 Васил Гуджев, с 5 номер Йордан Ковачев, с 18 номер Симеон Вешев, с 1 номер Емил Данчев, 35-ти Георги Стефанов, 13-ти Неджип Неджип и Мутлу Алиев с 37-ми номер. Както виждате, отборът на КЦМ група е с два пъти повече футболисти от съперника си. Топката за момента задържат футболистите на КЦМ. Пробваха с дълъг пас да изненадат съперника. Разбира се, успеваемостта в такива ситуации е доста ниска. Справи се отбраната на КЦМ. Сега шанс за пловдивчани. Много сериозен пробив. И още от съблекалнията гол за българския тим. 1-0 за отбора на КЦМ. Автор на попадението Симеон Вешев. Симеон Вешев се разписва буквално на празна врата. Нанесоха своя удар рано-рано футболистите на КЦМ, но само затвърждава теорията ми, че техните шансове бяха много високи още преди двубоя. Изглеждат ми изморени съперниците и според мен класата също до някъде е по-висока на пловдивския състав. Още в самото начало 1-0 за българския тим. Ще имаме ли български шампион? Все по-близо сме до такъв вариант. Да видим как ще отвърне на предизвикателството състава от Черна гора. Нарушение, абсолютен фаул. Извърши го Неделко Влахович, човекът, който има уникален шут с левия крак. Демонстрира го по време на целия турнир. Идеално се разви матча, началото му за футболистите от Пловдив. Ранен гол, да се успокоят, да няма нужда така да имат притеснения по една или друга причина. Не им бяха лесни предишните два мача. Единият завърши на Дуспи 0-0, а следващия на полуфиналите бе спечелен с 1-0 с попадение през втората част. Именно на Байрев с пета. Много красив гол. Сега пък Вешев героя за футболистите от Пловдив. Чакаме връщането на топката в игра. Бръкович изрита топката далеч напред. Опит за изнасяне на топката от черногорския състав. Вук Орландич опита там на тъча да
се освободи от опеката си, не успя обаче и нов тъч. Опит на черногорския състав за първа по-сериозна атака. О, доста опасен удар и изненадващ. Късмета тук е с българския състав. Ще последва опасен тъч, който е хвърлен в наказателното поле. Излиза Станимир Иванов и блокира. Шанс отново пред бързите футболисти от българския отбор. Този шут обаче е неточен. Милен Манчев не успя да намери очертанията на вратата. Той е един от така, най-добрите за КЦМ от началото на турнира. Поредната постепенна атака за отбора на Съборни храма. Не виждам при тях никаква креативност, никаква идея как да преодолеят тази стена в отбрана за КЦМ. Изглеждат ми като отбор, който вече е приял, че трудно ще се бори с съперника си. Разбира се, целият матч е пред нас. Ето виждате какви отигравания, крайно разочароващи бих казал. Какво цари тук рефера? Очевидно игра с... Не, тъч е изпълнен. Мисля, че игра с ръка отсели, но... топката вече е в игра. Вукурландич отново. Каква грешка обаче на Вукурландич? И изобщо не е лошо изпълнение след този самостоятелен пробив. Милен Манчев стреля опасно преди малко. И междувременно нова ситуация. Само корнер спечелиха тук обаче. Футболистите на КЦМ. Мутлу Алиев се пробва да центрира. Все пак е глуф удар. Васил Гуджев дойде там за директен изстрел и го отправи. Не е точен той. Васил Гуджев, който играе на много важен пост в отбора на пловдивчани и почти винаги последен в отбрана. Играчът с номер 99. Шанс сега Орландич, шанс за футболистите на Съборни храм. Задържаха се в полето на съперника. Междувременно всяка загубена топка е потенциална контра за футболистите на КЦМ. Много са бързите. Успели са очевидно да запазят силите си и за финалния матч. Нещо, което не мога да кажа за съперника им обаче.
Ивица, Дарко Бръкович и Лови. Дарко Бръкович, голям герой за отбора на Съборни храм, хвана не една дуспа в хода на турнира. Нямаше как обаче да спре откриващото попадение на Кацеме. Тъча тук е за черногорците. Който и да победи, със сигурност е достойно да стигнеш до финала, така че не би трябвало да има чак такива драми. Както пак казахме, тежки бяха пътищата и на единия, и на другия отбор. Трябваше да проявяват доста пъти характер и го направиха. Тук от вратар на вратар мина топката. Орландич отдясно загуби топката. Не е много щастлив, но това е реалността. Няма много подкрепление в предни позиции. Кацаме в тази ситуация. Сега обаче се преместиха още хора. Забави се, разбира се, и самата атака. Ще видим ли центриране там. Очевидно да. Доста мощен шут или не знам подаване по посока на вратата. Освен купата за първо място и медалите за подгласниците, ще има и индивидуални награди. Вече се подготвя церемонията по връчването им. Проблем там за футболист. Ще трябва намеса и на лекаря. Може да видя кой точно е на земята. За черногорския състав. О, здрав шут! Много здрав шут от страна на Йован Попович. И корнер. Един корнер се последва, иначе прекрасна изява при удара на Станимир Иванов. О, тук беше опасно.
Справиха се бранителите, но този рикошет беше доста коварен. Кацеме можеше да пострада в тази ситуация. Между време обаче събитията са на другия край на терена. Дейо! Има, има! Какво цари тук рефера? Играта е спряна. Все още не ми е ясно. Не изглежда, че е фаул в полза на пловдивския тим. Обясняват се нещо там футболистите на съборни храма. Ще видим ли тук удар или поне центриране. Не, топката отиде чак до тъча. Сега интересен шут и спасяване на вратаря. Още един шут този път, много над целта. Битка на центъра. И този матч няма да има доста голове. Когато играе КЦМ, най-важното нещо винаги е вратата да остане суха, така играят големите състави. Оттам нататък се мисли за нападението. Се стигна тук до гол за отбора от Пловдив. Давай!
Нарушение е тук в полза на изоставащия тим. Изпълнение. Какъв шанс само пред играчите на Черна гора. Вук Орландович нямаше късмет. Така си измина почти цялото първо полувреме. Лесно лови топката междувременно Дарко Бракович. Почнаха така да показват доста по-офанзивни действия футболистите на съборни храма. Сега обаче нова акция пред състава на пловдивчани. Ще видим ли корнер? Очевидно да. Доста корнери се насъбраха за тях. Дано да успее да опозотворят някой от тях. Нов шанс от дясно. Доста използва този десен фланг играчите на КЦМ и то успешно. Този път не се случи нещо впечатляващо, но отново отнета топка. Ето за тази свежест говорим и обратно за липсата и в отбора на съборни храм. Някаква разправия тук покрай терена между скамейките на двата отбора, май за мястото, където влизат и излизат футболисти за смяна. Съвсем скоро според мен ще чуем и края на първото полувреме. Тук разочароващо отиграване на футболистите КЦМ и така сами вкараха лъка в кошарата сега с този близък до наказателното поле тъч.
Сдържат топката играчите на съборния храма. И обръща с фронта на атаката отляво. Интересно решение, шут от центъра, от мястото. Но когато се чудиш как да отиграеш топката, на къде да насочиш и хем да не е така опасно, че да не стане някоя контра. Ето такива мисли понякога идват на главата на един футболист. Кацаме на около полувреме от шампионската титла. Междувременно, какъв шанс само, гол отново няма. Това беше най-чистата ситуация за мен, за футболистите на съборния храма. Не оцели там вратата в Орландич. И така приключва първото полувреме. 1-0 за Кацаме, които са само на 25 минути от място. Така е, сигурно за някъде и липсата на скамейка си казва думата. Не веднъж го говорихме, но е и малко несериозно да дойдеш за такъв сериозен турнир с толкова малко футболисти. И старта на второто по време. 1-0 за момчетата на КЦМ. България на път да има своя шампион от домакинстването на Urban Cup 2021. Бих казал, едно прекрасно събитие след вълната от COVID. Много голямо аматьорско събитие в света на спорта, изобщо в Европа. Не само у нас. Честа игра там. И тук вече нарушение. Чакаме подновяването на играта. Дарко Бръкович с поредния шанс да отнеме топката. Там чиста игра. Отлично спасяване на вратаря. И сега контра. Бързо-бързо приключи скоростта в тази контратака. Ще задържат футболистите на Черна гора. Корнер искат футболистите на съборния храм. Ще има ли такъв всъщност? Очевидно да. Сега трябва да запазят самообладание, спокойствие играчите на българския тим. Защото дори една грешка може много да обърка хода на двубоя за тях. Според мен няма да имат нищо против пак да играят дуспи в съборни храм, ако успеят да изравнят. Шанс за контра. Ето тук трябва да се появи бързината на българският тим, но не и точността, за съжаление. Има и някакво притеснение, няма как. Фаул печелят българските играчи дълбоко в половината на съперника, може дори и директен удар да видим в тази ситуация.
Ето го този шут, не е обаче прецизно изпълнението. Каряков пробва мерника си. Сърдарски. Отнета топка от футболистите на Черна гора. Времето поне работи за българския тим, който с всяка минутка се доближава до победата и първото място в турнира. Извалиха топката играчите на Съборния храм, но после тя бе отнета и сега тъч отново за Съборния храм. Назад Иван Попович, чак до вратаря Дарко Брекович. Там някакъв сблъсък с Трополис, е футболист на пловдивския тим. Сигурно не е било нещо нарочно. Праматаров е на земята. Извини му се съперниковия играч. Нова топка за българския тим. Няма ли да падне това второ попадение, така да успокои момчетата. Накацаме и в предния кръг в полуфиналите. Така откриха, но не успяха да затвърдят с втори гол доминацията си, което ги накара така да се притесняват до последно от евентуално изравняване. Разбира се, мисля, че тогава съперника представи доста повече футболни аргументи. Съборния храм от началото на срещата има всичко на всичко няколко удара. И така един много опасен по диагонала. Ето, че още един гол падна. Дали изобщо докосна там топката на нападател или още от паса. 2-0. Влезе попадението. 2-0 за КЦМ. Говорихме си за втория важен гол. Ето го и него. 2-0 за момчетата на КЦМ. Нещата изглеждат все по-добре. КЦМ груп, second goal for the Bulgarian team. 2-0 КЦМ груп against. Сега ще ви кажа и голмайстора. Георги Стефанов се разписва. Автор на второто попадението. Георги Стефанов. Голскорър Георги Стефанов. Браво на Георги Стефанов. Една бърза контра на КЦМ, която се увенча с успех и вече задачата за Съборния храм стана много трудна. Остава да покажат същата тази дисциплина в защита КЦМ.
която видяхме в предните им два матча, не допуснаха нито един гол в елиминациите. Падна там играч на черногорския тим, нямаше никакво нарушение. И игра с ръка на рефера. Сериозни протести от пловдивчани, но играта с ръка беше явна. Реферите абсолютно обективни от началото до края на турнира. Сега за топката номер 14. Марко Миличкович е един от героите в полуфиналите. Много плътен, хубав удар. Право във вратаря обаче. Шампанското и купата вече очакват Кацеме. Гърсе остана още малко до края на срещата. Дано да няма късна драма. Пак казвам, трудно виждам как ще има такава. Орландича отдясно. Отново в вратаря Станимир Иванов, безпогрешен, много спокоен, въпреки че се случва по 10 минути изобщо да не участва в играта, освен да дава начален удар. Винаги готов да реагира, никога не подценява ситуациите. Още един шанс вече за класика. Топката обаче минава на вратата. Се повтаря наистина максимата, че добрата атака печели мачове, но добрата защита печели титли. Нещо не се случи от този корнер и тръгнаха напред черногорците. Със сигурност напредването на срещата съвсем ще се оголят в защита. Трети гол би бил вече фатален за тях, иначе и тези два не са. Не знам колко има до края, но не е много. Много добро изпълнение и отново номер едно е Станимир Иванов. Каква реакция тук? Не виждаше топката, имаше защитник точно пред нападателя, който отправи този изстрел, но Станимир Иванов пак се справи, сега обаче е на земята. Дано всичко да е наред с него. Топката излиза в нов корнер. Трябва да останат спокойни в отбрана Кацеме. Сега шанс за контра. Ще направят ли фаул съперниците или няма да успеят? Сандър Стойчев там забрави топката в един момент. Нарушение, тактически фаул. Още едно нарушение. Ядна сигурно футболистите на Кацеме. Спокойца, бате! Играй се лопай!
Печелят нарушение, кацаме. Още няколко секунди ще бъдат загубени тук, докато се върне топката в игра. Още по-добре, но наистина категорично представяне. Очакванията ми за много силен матч на много по-свежите футболисти на КЦМ се оправда. Малко грубичко влизане тук, но това е футбола. Манчев скочи на шпагат. И отново Станимир Иванов получава поздравленията на целия щаб на КЦМ груп 2000. Кайряков на десния фланг. Пак Кайряков мина като на шега между двама футболисти. Ето го и гола! 3-0 класика! Страхотен гол, страхотна атака. Мисля, че резултат точно Кайряков завърши. 3-0 за състава на КЦМ груп. КЦМ ще бъде новия шампион на Urban Cup 2021. На българския отбор. Кайряков, който сам свърши цялата работа, увенчава усилията на него и на неговите съотборници с успех. Няма връщане от това за футболистите на Съборни храм. Кайряков. Гол скорър Кайряков. Съборни храм не беше адекватен съперник днес за КЦМ груп 2000, които пък доказват, че имат своето място не само на българската, и на европейската мини футболна сцена с успеха в този турнир. Още няколко минутки до края, предполагам. Но те ще бъдат просто протоколни. Няма сочен удар в тази ситуация. Резултатът е намален. А, всъщност, топката е влязла във вратата. Нямах добра видимост тук, но очевидно топката е влязла във вратата. 3-1. Влахович е гол, майстор. Караха почетен гол момчета на Съборни храм. Проблема за тях е, че времето е много малко. Виждаме сякаш и някакво отпускане за футболистите на Пловдивчани след третия гол, и това е до някъде обяснимо. Сега обаче доста по-сериозно трябва да се подходи. И това е нарушение в атака. Топката ще бъде за българския състав. Още малко време мина тук. Нова атака за Съборни храм, но спряна е там с цената на тъч само. Влахович връща назад. Ауда в крайна сметка. Все пак Черна гора наистина изпраща супер успешен турнир с така прогнозираното второ място и третото на отбора на Валтер. Да, там е добре да стоят действията.
далече от вратата на КЦМ. Които вече предусещат първото място. Шампанското също е приготвено. Още едно тактическо нарушение, даже не и за картон. Идеално. Това ще бъде аут. Не, очевидно ще има корнер. Един от последните шансове за футболистите на Съборни храм. Те явно предадоха топката в знак на коректност. Задържа, че и на път да организира опасна атака. Тук е пресечена тя. Отново кацаме с топката. Има проблем там за играча на пловдивчани, който се строполи на земята. Това е Кайряков. Голмайстора за последното попадение на пловдивския тим. Топка за КЦМ. Съборни храм. Каква идея. Как ще се върна в този двубой. Не очаквах дори гол да вкарат през втората част, но браво за характера все пак. Междувременно видели Сердарски с удар от воле. Дясно сега за КЦМ. Могат ли да вкарат още веднъж? Нарушение. Там на самия корнер. Мухлалиев бе фаулиран. Като се задържа по левия фланг сега. И след като излезе в тъча, Съборни храм ще има шанс да организират атака. Да видим до къде ще стигне тя. Още един тъч. Срещай! Да, в крак!
сериозна техника. После обаче избиване на топката, имаше високо вдигнат крак там. Ще получат нарушение футболистите на Съборния храм. Макар наистина се игра с топката в тази ситуация. За ръките от тренерския щаб са, че от такъв малък надеж ще се стреля директно и по-скоро ще бъде чукната топката към центъра. Но всъщност биха наистина от този малък агъл футболистите на черногорския тим и логично нищо не се случи, освен рикошет, при който получиха правото и на корнер. Също тъгловия удар, нищо опасно, времето изтича. Може би минутка две до края. Скамейката на КЦМ вече загрява за шампионските викове. Броят оставащите секунди до края, когато ще експлоадират с титлата от турнира Urban Cup 2021, напълно заслужено. От последните атаки, може би. Ето го и последния сигнал. КЦМ Груп 2000, шампион на международния супер турнир Urban Cup 2021. Купата остава в България, защото шампион е КЦМ Груп 2000. Заслужена радост и прекрасна работа видяхме от този тим. Отлично играха в защита и сега логично празнуват на центъра. Ще поздравят, разбира се, и достойния финалист, отбора на Съборния храм, който нямаше класата, нямаше свежестта да се опълчи на този супер състав. И така, след малко ще гледаме как купата ще бъде вдигната от футболистите на КЦМ. Изпращаме един прекрасен турнир наистина. Видяхме много емоция, много мъжество, доста искри имаше по терена, но над всичко надделя любовта към футбола. 16 отбора, пак повтарям, от 6-7 държави се включиха в над преварата и след малко ще се види и официалното награждаване. Ние пък слагаме точка на прякото излъчване от този турнир, но сигурно ще се завърнем пак скоро с емоциите от Българска асоциация мини футбол. Като ще пристъпим и към церемония по награждаването. To all teams, please stay on the pitch because we will proceed for the official ceremony with the individual prizes, goal scorer, best goalkeeper, fair play, etc. Six categories and of course the cup for the champions, KCM Group. Congratulations for all the teams, of course they played very well, Kram too, but you know in football there's only one winner and today it's KCM Group.